Добър вечер, драги зрители, с предаването Алтернативи. Ще говорим за икономика, ще говорим за общинска икономика, ще говорим за общинско управление, ще говорим за общинско можене и общинско неможене. Ще говорим за един град в началото на предаването, който е емблематичен за цяла България. Ще говорим за Бургас. Бургас и ще говорим за двама представители на Националния фронт за спасение на България, които водят листата на Националния фронт в Бургас. Единия и водача за кмет, доказал се специалист, доказал се здравен експерт, човека, който направи всичко възможно бургаската болница да се стабилизира, и с Валери Симеонов и успяха да осигурят 5 милиона да направят така, че болницата да започне да се справя с по изостаналата програма за инвестиции, стабилизира болницата, започна да се повишават работните заплати. Доказани специалисти, той е от тези доказани специалисти, които община Бургас има нужда, остра нужда. Ще говорим с него най-вече за здравеопазване, най-вече за социални дейности, за това, което е най-добър. И Милен Ненчев, човек, който сме говорили много пъти с вас на тези теми, експерт в сферата на строителството, на това как би трябвало и какво би трябвало да се подобри в един град. Ще говорим за една тема, която е искат много от жителите на Бургас, са задавали тези въпроси, паркингите. Подземните паркинзи, за възможностите да ги има за всяка сграда, предстоят големи сгради да се построят, ще ги има ли, а не да създаваме проблеми на жителите на Бургас. Така, но по темите в самото предаване, те са самите хората, ще си кажат и като програма, и това, което сме го заложили като основни приоритети в нашата програма на национално ниво и в програмата в Бургас. Добър вечер! Да почнем с Бойко Мирачийски, нашия кандидат за кмет. Човек, който няма нужда от представяне, цялата наша аудитория го знае. Господин Мирачийски, вие сте на ход. Екрана е ваш. Добър вечер, господин Колев. Добър вечер и на вашите зрители. Ще говорим за Бургас, нали? Абсолютно. И би трябвало да говорим за най-доброто, което предстои на Бургас. Абсолютно. За перлата на българското, на България и на българското Черноморие, за това ще говоря. Аз лично считам и хората от нашия екип считат, че Бургас има светло бъдеще. Да. И аз съм убеден, че Бургас един ден ще бъде най-централният град в цяла България. Да. Друг е въпросът, че за да се достигне това време, на Бургас му трябва един сериозен екип, който да го ръководи. И аз мисля, че аз и моите колеги можем да постигнем това нещо, и то за сравнително кратки срокове. Бургас е постигнал много до този момент. Да, Бургас изглежда много добре. Да, така е. Бургас е привлекателен град за много от вътрешността на страната, но той може повече. Така че в нашия разговор и като отговаряме на вашите въпроси, смятам, че ще постигнем най-доброто като изложение към зрителите, които да разберат на къде сме тръгнали и какво искаме да постигнем. Да дадем думата на господин Ненчев с няколко думички и след това ще се върнем пак с вас. Господин Ненчев, аз почнах с един анонс конкретно за паркинзите, защото жителите на Бургас задават многократно въпросите с проблематиката, с паркирането, с това дали под всяка сграда, дали на всяка сграда трябва да има осигурено паркиране? Дали и по какъв начин това трябва да се случи? И следващия въпрос. Има ли изключения? Защо се оплакват жителите на Бургас? И как да го решим този казус? Благодаря за въпроса. Добър вечер, господин Колев, на вас, вашите гости и зрителите на телевизия СКАТ. Паркирането не само на територията на град Бургас е проблем. Проблем е в всеки един от големите градове на страната. С този силно изразен процес на преместване на населението към по-големите градове, там където има
осигурени работни места. Паркирането е проблем, който действително набира така голяма скорост през последните няколко години. Законодателството на Република България, Закона за устройство на територията е категоричен в тази посока. Винаги при проектиране на нови сгради, дали ще са жилищни, смесени, обществени, е необходимо паркирането да бъде осигурено на територията и в рамките на имота, в който се изгражда сградата. Дали ще бъдат в прилежащите площи, дали ще бъде под сградата, дали ще бъде над сградата. Знаете, последно време се налага и тенденцията за надземно паркиране с многоетажни сгради или части от сгради, в които да се реализират тези паркирания. Това е задължително условие. Тоест, на всяко едно жилище е необходимо да има осигурено место за паркиране. При търговските обекти формулата, по която се изчислява изискуема брой на места за паркиране, е по формула, но в общи линии и там е необходимо задължително осигуряване на места за паркиране. Считам, че Общинска администрация на град Бургас към настоящия момент е доста стриктна и този процес на хаотично застрояване без осигуряване на необходимите места за паркиране е овладян. Не от тази година, овладян е последните 5 до 10 години. Трудно би се преценило в един имот, в който не е направена и проектирана сградата, къде ще бъде реализирано паркирането. На територията на град Бургас има един така доста с годините наболял проблем, който аз считам, че се отделят малко усилия той да бъде в аванс и предварително анализиран. Знаете, че града е разположен почти на морското ниво и там, където се дават препоръки и съответно се разработват проекти, в които основно паркирането се решава чрез подземни нива. Когато започне реализацията на съответната сграда, се вижда, че това предложение не е целесообразно. Започват едни дълбоки изкопи, водата започва да излиза още в първите 1 до 2 метра, след което процесът на продължаване на изграждането на подземните нива става невъзможен, което налага и преустановяване на това инвестиционно намерение. Така че считам, че в тази посока, именно на по-ранен етап, дори преди започване на проектирането, трябва да се положат усилия да се прецени доколко подземното паркиране е удачно във всеки един конкретен терен и доколко то само ще бъде чисто проиграно като проектна разработка и няма да бъде никога реализирано. Ако нещо по-конкретно имате в предвид, аз съм готов да го анализирам, преценя, но в резюме всяка ново проектирана сграда трябва да има изискуемите места за паркиране, задължително в рамките на съответния имот. Да говорим за програмата. Вие имате, моля ви, с няколко думи да направим анонс на самата програма и след това много ми се иска с доктор Мирачиски да направим един анализ на една стара негово предложение за това как да подобрим здравеопазването, общественото здравеопазване, широкото здравеопазване, как да се създаде допълнително какво може да се направи или в социалната сфера, конкретно за хосписа. С него сме говорили многократно. Това е една негова идея, която от доста години, но по-добре той да я формулира и той да говори за нея. Така че, първо за програмата. Моля с няколко думички за програмата, основните неща и след това да влезем в подробности. Нашата програма е много, много сериозно направена от експертите. Един голям труд. И трудно ще бъде да говорим по цялата програма сега в момента. Според мен е по-добре нашите зрители, ако могат да се запознаят с нея, аз мога да набележа основни акценти от нашата програма, за което ние казваме, че ще работим и ще направим така, че те да се случат в град Бургас, в община Бургас и то максимално бързо и в най-кратки срокове. Първото и основното нещо, което акцентираме в нашата програма, ние се обръщаме към гражданите на Бургас, към всички жители на общината,
защото за нас те са най-ценният ресурс тук в тази община. И всичко каквото трябва да се случва, трябва да се случва в тяхното име. Не случайно и нашето лого е живее по-добре в твоя Бургас. Защото ние точно това искаме да покажем на всички. Че ние ще се грижим този Бургас да бъде техен. Да задържи тяхните деца, да останат тук, а не да бягат някъде навънка. Да имат тук възможност за училище, за развитие. А това нещо как се постига? Това се постига с една добра икономика, за която нашия град има още много да догонва водещите градове в България. А икономика, което означава да осигурим инвестиции, но инвестиции от стратегически инвеститори, които могат да осигурят повече работни места и то високо заплатени. Такива инвеститори могат да бъдат в IT сектора, такива инвеститори могат да бъдат в областта на производствата и то на някои производства, които са за специализирана техника. Също така, когато имаме осигурена икономика, това ще осигури освен работните места, по-високи заплати, а съответно и по-добър живот на бургазлии. Това ще доведе вече и до развитие и на учебните програми, защото за всички тези работни места на нас не трябват специалисти. Тогава ще се наблегне и на развитието на учебните програми. А също така, за да се случат основно тези работи, ние, за да може да привлечем повече хора, ние трябва да създадем и едни добри социални условия. Нали? Едни условия за живот. Така че всичко това е обвързано в нашата програма, която е дълга, подредена, много точки и е трудно да я преразказвам сега наведнъж. Аз ще бъда по-конкретен в случая, защото сме се говорили с доктор Мирачиски. Имаме, не дай си Боже, едно семейство, изпаднало беда, има здравословен проблем и когато този здравословен проблем вече е отшумял, минал е през болница, налага се да имаме долекуване на съответния пациент, някои случаи това се случва с месеци. Или не дай си Боже да е в състояние, когато не може да се грижи сам за себе си и се налага хоспис, тук в момента истински такъв, който да поеме нуждите на Бургас и на жителите му, няма. В тази връзка, какво вие предлагате, какво вие смятате да направите, конкретно за хосписа, конкретно за нуждите на тези семейства, на тези болни, на тези, които ще имат нуждата от такъв тип лечение и където общината трябва да бъде в основна движеща фигура общината. Вижте, господин Колев, аз съм убеден, че и голяма част от бургазлии, които се сблъсквали с такива проблеми, усещат нуждата за Бургас, че има нужда от хоспис, както и от старчески дом. И говоря не просто хоспис, защото и сега в момента има хосписи в нашия регион, но те са частни хосписи, за които не може да се намеси нито община, нито държава, нито може да даде гаранция за обслужването, което се извършва в тях. Както и старчески домови, които не са общински, при които също не може да се даде някаква гаранция или най-малкото, което и те струват много и са трудно достъпни до голяма част от населението. По тази причина ние ще работим и съм убеден, че ще успеем да го постигнем, защото община Бургас има възможностите да го направи. А един хоспис, който разбира се, той няма да бъде съвсем безплатен, но хоспис, който да бъде на една приемлива цена и който да гарантира добро обслужване и съответно този хоспис може да бъде подпомаган, защото той ще е общински, да бъде подпомаган в бюджета си от общината, така както общината и сега в момента подпомага здравни заведения, които са общински здравни заведения и осигурява по-добро качество на тяхното производство. По същия начин казвам, че можем да осигурим един старчески дом. Защо са нужни тези неща? Защото представете си един пациент, той вече не е пациент, нали, когато е изписан от болница, но болен човек, който е трудно се обслужва сам, който е налегло, който има нужда да, както вие казахте, от един вид долекуване, който да продължи няколко месеца, за да го възстанови на крак, да го вдигне на крак. Дали ще го върне на работа, ако е млад човек, или пък някой възрастен, който да го доведе до това състояние, в което той да може сам да се обслужва и да не е в тежест на своето семейство.
Това е най-доброто, което ние можем да предоставим на гражданите на Бургас. Защото, нали разбирате, че едно семейство, което е обвързано с такъв свой член, то не може и да ходи на работа, буквално казвам. То не може да изработва парите, с които да може да си помогне на себе си и се получава една тежест. А по този начин, когато има кой да се грижи за този член на семейството, оттам нататък и самото семейство може да бъде по-ползотворно и за себе си, и за обществото. По същия начин разсъждаваме и за старческите домове, където възрастни, самотни възрастни хора, които по една или друга причина са останали самички, без семейство, няма кой да се грижи за тях, да знаят, че могат да попаднат на едно място, което ще им създаде едни благоприятни условия, където те да посрещнат своите старини. Точно така. И когато ние много пъти сме говорили, в нашата програма го има, не искаме в никакъв случай тези неподготвени да посрещнат такъв нуждае се от лечение, нуждае се от грижи човек, да отиде от дома, където да го посрещнат тези, които са неподготвени. По-добрият вариант – общината да гарантира един истински, правилен, т.е. в ценово отношение на ниско заплащане, хоспис, който да бъде достатъчен да поеме всичките нуждаещи се. Не да търсят те по някакъв начин спасение чрез бягане от работа. И където говорим за 24-часово обслужване се пак точно на тези така пациенти. Защото сега в момента има отделение за долекуване и продължително лечение в Бургаската болница. Но това отделение не може да поеме пациенти, които трябва да престоят по-дълъг период. Примерно период 2-3 месеца, защото то все пак е отделение към една болнична структура, точно, където идеята е веднага след активно лечение, дали е било това операция или е било лечение за инсулт или нещо друго, да може да имаме едно възстановяване, едно стабилизиране на състоянието в рамките максимум до 30 дни. Докато хосписа ще даде тази възможност при по-продължителен период, точно, на по-ниска цена, да може тези пациенти да се възстановят максимално добре, за да се влеят в обществото и да не бъдат в тежест на своите семейства. Нали разбирате? Точно, да не обременяват своите близки и своите семейства. И това е идеята. Аз затова казвам, че да може да се възстанови човека в работна възраст, да може да се възстанови до такава степен, че да може да се върне на работа, а тези, които са възрастни и пенсионерите, да могат да се възстановят до такава степен, че да не бъдат в тежест на семейство, а да могат сами да се обслужват, сами да се хранят. Точно така. Вие споменахте и още един прекрасна ваша инициатива да бъде създаден такъв общински старчески дом или под контрола и ръководство на общината, вече там юридически ще го кажат специалисти как да стане. Защото, драги зрители, не е достатъчно вече възрастните хора да им сменеш памперса или само да се грижиш за тяхната храна. Знаете, че много пъти го е казвал професор Цветан Димитров и в екрана по телевизия СКАТ, старостта е болест. Тоест, тук общинското здравеопазване, общинските социални служби трябва активно да се грижат за възрастните хора и този старчески дом, той ще бъде за тези, които остават сами, които не могат да се грижат абсолютно за себе си. Абсолютно, и където ще им бъдат създадени условия да тяхния живот да протича достатъчно качествено. Да. Какво значи това? Да имат самите те, да имат развлекателни дни, да имат възможност за среща с българската култура, а по същия начин да имат повече разговори помежду си. Просто да се създадат условия, където те да могат да живеят съвсем спокойно. Точно. И да се чувстват като в едно семейство, в една нормална среда. Впрочем, както всички старчески домове се правят. Нали? Но тук идеята е, че ние нямаме такъв, който да е на наша територия, пък бил той и държавен. Макар че знаем, че в държавните е малко по-трудно да се създадат добри условия, не за друго, а защото там се настаняват хора от различни региони, не само от една община, се настаняват хора от цяла България. Докато тук аз говоря да се създаде един общински, където да могат да се настаняват хора от община Бургас и те да намират едни еднакви условия и съответно и еднакви теми за разговор като едни съграждани.
и към него, както добавихте, 24-часово разположение на специалисти медицински. Това може да се осигури и това трябва да бъде в хосписа, за който казвам. Това са две различни структури. Едната е старчески дом, другата е хоспис. Представете си, хосписа е място, където да се полагат грижи за пациенти, които пациенти са на легло. Нали ме разбирате? Да. Това са хора, които вече нямат нужда от активно лечение, каквито са болниците, а те имат нужда от едно долекуване, където те ще бъдат обгрижвани от медицински лица, където ще бъдат наблюдавани от лекар два пъти дневно. Да. Другата тема, където общината може да помогне, където общината може да бъде водещ фактор, това е нова апаратура за болницата, нова апаратура за медицинските центрове на общинското здравеопазване. Вижте, там, истината е, че общината, да, като говорим за общинско здравеопазване, в Бургас общината към този момент се грижи добре, бих казал аз. Защото имаме три общински болници. Нали? Специализираната болница за активно лечение по пневмофтизиатрия или така наречения туб диспансер. КОЦА, комплексния онкологичен център. Психодиспансера. Също така имаме и три медицински центъра, имаме две ДКЦ-та, които са изцяло общински. Което всичко е супер и е добре. Покрай тях има още развити много към всяка една болница, била тя частна или държавна, също разкрити ДКЦ-та. Аз мисля, че веригата, просто мрежата от медицински центрове и от болници е достатъчно добре разпространена на нашата територия на общината. Проблема е някъде другаде. Първо, проблема е в съставните селища и в малките квартали, където не навсякъде имаме постоянно, как да кажа, лекар на разположение. Да, там отива бърза помощ, но трудно е. Трудно е, особено когато става дума и за общо практикуваш лекар, който го няма на място и те трябва да пътуват с километри, за да достигнат до общинския център и да отидат при своя общо практикуваш лекар. Но там, където най-вече може да се намеси общината и това, което може да постигне общината, е последния начин. Да осигури високо специализирана апаратура, модерна апаратура, която да отговаря на всичките световни и европейски равнища. Това, което чуваме, че го има във Франция, в Англия, в Германия, в Австрия, да го имаме и в Бургас. Може би не всичко, но основните и най-важните неща. Защо? Защото когато имаме тази апаратура, няма да се налага тогава на бургазли да пътуват до някои други центрове. Още повече, че от тази година в Бургас имаме вече и медицински факултет, който ни поставя летвата още по-високо и изискванията към нашето здравеопазване в Бургас ще вървят само нагоре. И аз пак казвам, когато имаме една добра апаратура, тя ще привлече повече специалисти. Тези специалисти, те имат нужда да работят на такава апаратура. И те ще дойдат. Ние ще можем да изградим наши си специалисти. И тогава можем да говорим за повишаване нивото на здравеопазването в Бургас. И от едно провинциално да стане наистина едно академично ниво, към каквото се стараем всички, към каквото вървим. А общината, освен с осигуряване на апаратура, тя може да подпомогне и с осигуряване чисто и просто на битови условия за специалисти, които да дойдат да работят и да живеят в Бургас. И сега това се случва, но може да се предоставят още малко повече. Освен жилища, може да се осигури работно място и на членовете на тяхните семейства. Може да се осигури по-добри училища за тяхните деца, което да бъде привлекателно за всички тях. За тези специалисти, които липсват на Бургас, за тези специалисти, които Бургас има нужда, точно, от които има нужда, и вместо бургазли да пътуват надалече, да ги има тук. Точно. И това е един вид обещание, че това, ако се случи, то ще бъде чудесно за бургазли и вие поемате ангажимента, защото здравеопазването е процес, който трябва всички сили, всички политически сили да намерят консенсус и да търсят заедно решението му, защото тук трябва единодействие. Тук трябва единомислие. Аз смятам, че вие, както сте го подели в момента като инициатива, може да потърсим това,
тая подкрепа, за да се случи на Бургазли. Нали така? Разбира се, и аз съм убеден, че всички ще ни подкрепят, както ни подкрепиха и за Общинския здравен фонд. Ние сме, може би, единствената община в цяла България, която създаде такъв фонд и който е много работещ. Той фонд беше създаден по моя инициатива с помощта на колегите от групата на НФСБ и СЕК в Общинския съвет. И аз съжалявам, че се наложи да изляза след това от Общинския съвет началото на 2017 година, а ние го приехме към 2016 година, но сега съм от другата страна като управител на едно лечебно заведение в Бургас, което се възползва и използва този Общински здравен фонд, и мога да кажа със сигурност, че той е много работещ и помага на много от гражданите на община Бургас. Радвам се, защото здравеопазването по-важно нещо няма, след като сме сигурни, че вие ще сте този, който ще отстоявате тези ваши обещания и тези ваши искания, които са част от програмата на Националния фронт за спасение на България. И обърнете внимание, Националния фронт за спасение на България настояваше и ги има в общата управленска политика на България за ранното откриване, ранните диагностики. Защо не Бургас да стане центъра, който да покаже на цяла България как да откриваме заболяванията в по-ранен стадий и да не се налага след това да бъдат тежки хроници и да ги лекуваме тежко и парите да не достигат в сектора на здравеопазването. Но най-вече това е изключително подходящо за пациентите. Но това вие знаете, че става с профилактика. Става. Става. Е, тук общината вече може спокойно да се намеси, да се намеси, и то много сериозно, за да може на хората да даде тази профилактика и тази ранна диагностика и тази истинска трудова медицина, която да даде на хората възможност на време да бъдат лекувани. Вижте, и община Бургас разполага с много природни ресурси, които са уникални и могат да спомогнат точно за това, за което говорим. Защото и лугата, която имаме, и минералните извори, които ги имаме, и условията, при които живеем с таласотерапия, и около нас езерата, които се намират. Бургаския регион е много, много, много да. Подходящ. Обаче има и още една тема, драги зрители, която ние отстояваме, че увреждащия здравето да плаща. Увреждащия здравето да участва в този оздравителен процес. И тук вече има големи предприятия, които по един или друг начин замърсяват въздуха, по един или друг начин участват в този процес на разболяване, ако мога така да го кажа, тук активно да се включат, да бъдат така добри, да се включат в тази профилактика, в тази диагностика. Точно така, но всичко това трябва да се докаже първо. Абсолютно. А за да се докаже, не случайно е залегнало в акцентите в нашата програма, е залегнало и това ние да осигурим и да направим постоянни станции, които да проследяват въздуха в Бургас, да проследяват микрочастиците и замърсяемостта. Да ги виждат гражданите на Бургас. Те самите да виждат кой замърсява. Точно така. Те самите, това да бъде една от. Говорим за постоянни стационарни станции на няколко места, а не мобилни, защото мобилните много лесно могат да се преместят в различни часове на деня и когато очакваме най-голямото замърсяване от една посока, те да бъдат на друго място и да мерят в друга посока. А ние тук говорим за едни постоянни станции, които да са стационирани и които да мерят 24 часа в денонощието, 7 дни в седмица. Така, по тема здравеопазване достатъчно. По социалната тема имате ли още да добавите? Ами да, ние имаме много добри идеи, както казахме в началото, за задържане на младите хора в Бургас. А как могат да се задържат младите хора в Бургас? Освен чрез създаване на работни места и подобряване на икономиката, младите хора могат да се задържат и когато им създадеш достатъчно добри условия. В нашите акценти, в нашата програма е залегнало и това, че ние ще работим в посока да можем да им помагаме с осигуряване на ниски кредити, нисколихвени кредити, за които общината да бъде гарант и също при определени условия, след определен период, при определени условия да има възможност така, че общината да се намеси и да подпомага при тяхното погасяване. Също така, аз не бих казал, че община Бургас е толкова бедна и се зачудвам защо в някои други общини по Черноморието съществува,
А при нас все още не е въведено да се дават едни парични средства, които да подпомогнат при раждаемостта, при раждането на бебето, да подпомогнат и да дадат един старт на семейството в отглеждането на тяхното дете. Разбира се, това може да се направи само и в случай, че всички, които влязат в Общинския съвет, искат да работят с нас и да помогнат, а и също така, тези помощи да се отпускат при строго определени условия. Условия на хора и на семейства, които дават нещо от себе си за Бургас, които ще дават нещо от себе си за Бургас, които ще останат в Бургас и няма да бъдат само едни паразити. Повече социални дейности, повече здравни дейности в здраве опазването, да се включим в опазването на здравето, браво! Това е чудесна програма и се радвам, че я има и че в момента правят се всичко възможно да бъде осъществена. Така, обаче, да минем на други теми. Теми, които считате в програмата, нашата програма, вашата програма за Бургас конкретно, какво друго считате като приоритет, който трябва да го кажем на зрителите, да го знаят, да знаят какво вие като общински съветници, вие като ръководители в този град, участващи в ръководството на този град, бихте настоявали тази позиция, тези точки, тези важни приоритети да бъдат в основа на и в полза на гражданите. В нашата програма е залегнало още за запазването на зелените площи, тези, които съществуват до момента, не да се раздават там петна за застрояване и още повече за разширяване на тези зелени площи. Защото зелените площи де-факто са белите дробове на един град. Да. Те ни предпазват от замърсяването и те ни правят по-здрави. Друго, което е залегнало в нашата програма. В нашата програма е залегнало това, което по-зелен, е нужно. По-зелен, а не по-застроен. Точно така. Града. В нашата програма е залегнало и това, което е нужно на всеки един бургазлия. Да, Бургас се здоби с велоалеи, но Бургас не се здоби с удобни условия за хората в неравностойно състояние. Говорим за инвалидите, за които казвам. Те трудно се придвижват, трудно преминават, трудно им е достъпа до обществените сгради. По същия начин става дума и за майките. За майките с бебетата и с количките. Те също рискуват всеки път. А ние трябва да създадем такива условия, които да бъдат наистина добри за гражданите. Аз ви казах в началото на нашия разговор. Нашата програма е насочена към гражданите, тя е насочена към хората на Бургас. Не просто към сградите, а към хората на Бургас, за да създадем тези условия, при които те ще се чувстват наистина добре и ще се чувстват като в един европейски град. Ние трябва да обърнем внимание и на улиците в малките квартали, както казваме задните улици. Защото сега, ако в момента се правят централните улици, какво става с задните улици? Какво става с уличките между блоковите пространства? Какво става с уличките в кварталите? В центъра на Бургас да говорим, с малките улички, които са между къщите. Също трябва да се обърне сериозно внимание там. Да видим на други теми. Господин Ненчев, вие като човек, който сте бил и който в момента кандидатствате жителите на Бургас да изберат да бъдете общински съветник. Какво бихте акцентирали, кое е изключително важно за жителите на Бургас? Към кое бихте насочили акцента? Благодаря ви за поставения въпрос в тази посока. Много са и темите, и посоките, в които считам, че мога да бъда полезен и ще направя всичко възможно. Някои от темите и посоките, в които ще работя, ще споделя. Знаете, още през 2007 година, период от време, в който също бях началник дирекция строителен контрол в Бургас, както и към настоящия момент, аз предприех една инициатива, по-скоро регламентирана стъпка в Закона за устройство на територията, и считам, че в голяма степен успях за времето, в което бях началник, да реализирам. А това е именно проблема с изграждането на постройки на определени малцинствени групи на територията на град Бургас в чужди общински и държавни имоти. Считам, че не е редно и не следва да го допускаме като общественици, а още повече и като общински съветници,
на територията на град Бургас да има общински и частни терени, както и държавни, в които да има самонастанили се малцинствени групи в най-голяма степен на територията на град Бургас, това са ромите, и ние да им позволяваме те да стопанисват, да живеят на тази територия и собствениците на тези имоти, физически или юридически частни лица, както и община Бургас, да не може по никакъв начин да придобие и да освободи своите терени и да ги ползва по начин, по който собственика на имота реши това. През 2007 година започнахме тази инициатива. Считам, че в значителна степен над 150, близо 200 такива постройки бяха премахнати, но за разлика от такива действия предприяти в други части на страната, ние тогава си погрижихме населението, което по един или по друг начин освободи тези терени, да ги настаниме в подходящи места. Бяхме осигурили фургони. Голяма част от бизнеса, който по един или по друг начин тогава имаше съотношение и действаше в посока дирекция строителен контрол и желаеше тези терени да бъдат освободени, предложи сам места за настаняване на тези малцинствени групи. Лично с подкрепата на господин Симеонов тогава беше реализирана тази инициатива, като тя намери тогава един позитивен, положителен отзвук чрез медията телевизия СКАТ, което беше изключително голяма подкрепа за цялата държавна администрация, тъй като подкрепа тогава в тези години от никъде не се получаваше. Това е залегнало и в нашата програма, решаването на този дългосрочен, наболял и задържан до настоящия момент проблем. Всички вие знаете, че така или иначе тези малцинствени групи са един много удобен манипулатор на изборни резултати. Нещо, което ние не желаем да допускаме за бъдеще. Искаме избора на гражданите на град Бургас да бъде тяхно волеизявление, свободно, и то да представлява реален израз на одобрението на имащите право на глас жители и граждани на град Бургас. А по този начин, с един такъв проблем, който аз считам, че не се решава на време, ние създаваме предпоставки за формиране на една голяма малцинствена група, чието проблеми в такива моменти лесно може да бъде манипулирана и реално да представлява възможност за получаване на нереален изборен резултат. Друга посока, само да добавя нещо, което в началото ми дадахте възможност да изразя позиция, това е паркирането. Да, действително, към настоящия момент паркирането е нещо, което се заблюдава. И така мога да кажа, че доста прецизно се изисква, но голяма част от построените жилищни сгради, блокове на територията на град Бургас, в големите комплекси, когато са правени, местата за паркиране са изчислявани по едни норми, а те са сега коренно различни. И в тази посока акцент в следващите 4 години в работата на представителите на Националния фронт за спасение на България в бъдеще общински съвет ще бъде обстоятелството значителна част от терените общинска собственост да бъдат управлявани именно в тази посока. Обособявани на места за паркиране до момента, в който се задоволят нуждите на град Бургас. А тези, които към настоящия момент изпълняват това си предназначение, да не бъдат в този необгледен вид. В голяма част от случаите местата за паркиране, особено на територията на комплекс Възраждане, са просто засипани по някакъв начин със стабилизирана настилка и толкова. Няма ги изключително важните неща, като бордюрни линии, асфалт, обозначителни знаците, дори една варна, която всеки дава, като пример за града с най-лошите улици, та дори в една варна, в крайните квартали на град Варна, всеки имот определен за паркиране със своята обозначителна табела, която отсякъде може да бъде видяна, и водачите, особено тези, които не познават града, много лесно могат да се ориентират къде да потърсят място за паркиране. Това е моят акцент, който ще положа усилия да бъде и приложен в град Бургас. Така, да поговорим и за гражданите, да поговорим и за бизнеса, да поговорим за административния комфорт, административните тежести. Какво бихме могли да направим, защото имаме го в цялата страна, т.е. имаме го в националната си програма, това да направим бизнеса, да има консултанти, гид,
администрацията да бъде гид, да го водят за ръката, да му съдействат, да му помагат, да го консултират, да бъдат администрацията да бъде в тотален помощник на бизнеса, тотален помощник на гражданите, а не да бъде пречка или дори със знание или незнание, без значение. В момента административното обслужване винаги са искали по-добро обслужване, винаги са искали по-добра комуникация и по-добро съдействие. А и най-малкото всичко трябва да се прави на едно гише, както казваме, а не да разхождаме хората по различни инстанции. Второто нещо, което е електронно обслужване, да може човек от дома си, чрез своя лаптоп или компютър да може да го постигне всичко това. Другото, което е, ние трябва да работим за бургаския бизнес и то наистина в буквалния смисъл за бургаския бизнес. Говорим за тези бургаски предприятия и бургаски фирми, защото според мене парите, които се харчат в община Бургас, това са пари на всички бургазлии. Това са от пари от тяхните данъци. Това са тяхните пари. И според мен, техните пари трябва да останат в Бургас. Трябва да останат за бургаските фирми, където работят бургазлии в тях, които хранят своите семейства. По този начин, трябва така да бъдат обявявани обществените поръчки, така да бъдат направени, че не да отблъскват или да ограничават бургаските фирми и тези малки фирми, а да бъдат така създадени, че да им дават възможност и да ги насърчават да участват в тези обществени поръчки. Така, чудесно е, а сега, господин Нечев, бизнеса иска да работи, да строи, да се занимава с това, което най-добре разбира. Питам, какво можем да направим така, че всички тези комуникации административни, както каза доктор Мирачийски, да стават от компютъра, от вкъщи, да не губим времето и на администрацията, да не губим времето и на бизнеса и по този начин да дадем пример. Как може Бургас да бъде пример и в тази област и за цялата страна? С вас сме говорили за намаляване тежестите в строителния процес. В процеса още от заданията до неговото изпълнение, какво можем да направим да облекчим гражданите при подаване на молби, при искания, при каквото е необходимо, какво може да се направи, но бързо и да усетят гражданите, а не във времето да чакаме администрацията, държавната да реши въпрос. Първо ще си позволя да направя една добавка към това, което сподели господин Бойко Мирашчийски. Тъй като ние все пак представляваме общински съветници, колегите, които са били и ще бъдат в бъдещия общински съвет, избрани с гласовете на гражданите на град Бургас. И аз считам, че както в национален мащаб, много често ние успяваме да наложим един принцип подкрепи българското, считам, че ще направим всичко възможно. Имаме тази възможност в бъдещата си работа да направим всичко възможно да подкрепиме местните фирми, местните производители, бургаските търговци, гражданите на град Бургас. Считам, че това е въпрос на чест и достоинство, нещо, което ние по съвест трябва да направим. А как ще го направим? Механизмите, по които ще дадем превес и ще подкрепиме местните бургаските търговци, това вече представлява нещо, което общинските съветници трябва да намерят формулата, трябва да решат проблема. Аз го имам, т.е. всички ние като стратегия го имаме, но ще ни трябва подкрепата на всички съветници в бъдещия общински съвет. Това беше като добавка. А що се отнася до това всеки гражданин да ползва по най-бързия начин всичко, което общинска администрация предоставя, да, всичко е въпрос на организация, но след като последните години сами виждате, че всяка втора дума, която се налага в общуването, IT специалисти, включително стана така, че в една специализирана администрация като дирекция строителен контрол, по стечение на обстоятелствата, разполагам с двама, доскоро бяха и трима IT специалисти, аз нямам нужда от толкова. Но така или иначе, те са част от обществото, част от работните места. Нека да направим така, че тези IT специалисти на местата, на които работят, все пак да работят по същността на своите знания и умения. И аз специално в своята администрация ще изискам тези IT специалисти, след като не могат да бъдат полезни в друга посока, да бъдат полезни именно в това облекчаване на комуникацията между дирекция строителен контрол,
и гражданите. Това съм си позволил да го организирам и то е работило дори в периода преди повече от 10 години. 2008-2009 година имаше една направена от мен инициатива. Града строителство тогава подкрепи това мое начинание. Беше отразено така доста с позитивна нагласа. Строителния бизнес, представителите на целия бизнес, който има отношение към работата на дирекция строителен контрол, аз предоставях възможност да вземе активно участие като допълнителни членове на държавни приемателни комисии и работа по преписки при решаването на всеки един случай. Така че всяка една браншова организация, още тогава аз си предоставях възможност да участва адекватно като представители на гражданското общество и на бизнеса в работата на дирекция строителен контрол. По този начин предоставих и възможността за чиста форма самоконтрол на обществото към работата на тази държавна структура. Към настоящия момент считам, че напълно е възможно да бъде направен опит това да бъде организирано както в държавните структури, така и отнесено към работата на Общинския съвет във всяко едно общинско предприятие. Считам, че е нещо, което действително липсва в работата на общинските предприятия, а именно трябва да бъде даден контрол не само от страна на общинските съветници към работата на общинските предприятия и дружества, а така също и на гражданите. И на бизнеса. И на бизнеса, да. Моля само оператор, покажете листата. Покажете тези хора, които правят тези добри обещания, начало с кандидата за кмет, начало с общинските съветници. Няколко думички, кой от вас двамата ще представи и листата, ще представи тези хора, които всеки от тях е с професионалист, достоен, добре реализирал се, които биха могли да бъдат в полза на гражданите, на бизнеса на Бургас. Аз считам, че господин Мирашчийски трябва да вземе думата. На него се пада тази чест да представи отбора, който го подкрепя и който разчита на него. Вижте, интересното е, че в нашата листа всички, които са събрани, са имена, които бургазлии познават. Второто нещо, което е, всички са специалисти. И не на последно място, освен патриоти, защото те представляват една патриотична формация, те са и шовинисти на тема Бургас. Те са хора, които са готови да дадат всичко от себе си, точно за своя град, за развитието на своя град. И ако се загледате в нашата листа, тя не е толкова голяма, колкото са амбициите на някои други листи, по 51 души, може и повече да са си ги писали. Нашата листа е точно с подбрани специалисти, които всеки един може да отговаря в своята сфера. Ако започнем подред да ги казваме, господин Милен Ненчев, той е втори в нашата листа, вие се запознахте още тази вечер с него и знаете. Третият е господин Ивайло Вагенщайн, който досега беше общински съветник в Общинския съвет Бургас. Той постигна много в областта на спорта. Благодарение на него е създаден и Общинския фонд за даровити деца. Нали така, господин Ненчев? Ако греша, ме поправете. Който фонд и сега се проявява с това, че подпомага такива даровити деца и те се развиват още повече в науката, в учебенето. Четвъртия в нашата листа е господин Камберов, бивш областен управител, познавате го всички, предприемач, известна личност в Бургас. С богат административен опит. Абсолютно. Човек, който е част от нашите коалиционни партньори, с които участваме заедно и със своя опит може да допренесе точно за тези административни, тези административни бюрокрации, как да бъдат оптимизирани, точно как да бъдат в полза направени все повече и повече в полза на гражданите, на бизнеса. Точно така. Да. Шестият адвокат Антон Стоянов, известен бургарски адвокат, бил е член на Общинска избирателна комисия. Седма е журналистката Севделина Пенева, която е и главен редактор на Вестник Десант и електронното му издание. Адвокат Делян Иванов, който е на седмо място. Така че листата, пак казвам, тя е подбрана само от хора, които са се изявили в бургаския живот, които са били в Общинския съвет, които имат административен опит, които знаят как да го правят, а не сега те първа да почват да се учат. И най-важното, което искам пак да повторя, те са шовинисти на тема Бургас.
Те са шовинисти. Те искат да направят най-доброто за Бургас. Не Бургас да е трети, четвърти град в България. Аз пак ви казвам. Бургас да е първия град. Нищо, че имаме друга столица. Бургас да е първия град. Защото Бургас може да бъде. Бургас със своето разположение. Бургас със своите природни ресурси. Бургас със своите хора. Може да постигне всичко това. След малко на столовете до мен ще седнат нашите кандидати за Черноморец и за Дебел, едно знаково място, и ние сега ще очакваме и ще разговаряме за тези населени места. Радвам се, че конкретно за Бургас, листата, която ние сега представихме, хората, които участват, са доказали специалисти, хора, които могат да бъдат полезни на вас, гражданите, особено, както видяхте, двамата юристи, тези, които са в начални места в листата, юридически трябва да се даде сериозна подкрепа, за да може тези инициативи да се случат. Знаете, че без това как да бъдат изработени, подготвени наредби, промени, правилници, това изисква един доста сериозен къртовски труд и се радваме, че точно такива видни представители на юридическото съсловие са в нашата листа, които да дадат тази юридическа помощ, това юридическо рамо, за да се случат тези подобрения, тези предложения, които имаме ние като Национален фронт за спасение на България и като листа, които обещахме и обещаваме да се направи за Бургас, това, което бургазлии очакват за по-добро, по-добър живот в нашия роден град в Бургас. Така, да представя и двамата ни кандидати за Дебелт, Ивана Ангелова, дама, която няма нужда от представяне, изключително дейна, бизнесмен, човек, който гори, работи по 15 часа на ден за кметството, което тя досега е била и ръководила и се надяваме да ръководи. Обичат си я хората, искат си я, надяваме се отново да бъде. Какво ще правиме в Дебел? Имаме програма. Предлагам първо да представите с няколко думички програмата, за вас да кажете няколко думи и след това ще представя Станислав Тодоров, нашия кандидат за Черноморец. И, разбира се, като водач в нашата листа в Созопол. Така, Ивана. Добър вечер, господин Колев. Мисля, че няма нужда от представяне. Имаме подкрепата на Милен Ненчев, ако се наложи за строителство, да говорим тук е. Така че всичко, да, що е строителство, що е административни проблеми, ще помага. Всичко ще помага. Да. Така, искам да зачита програмата за развитие на община Средец. Да. Първото нещо е осигуряване на качествено и своевременно здравно обслужване. Второ, разкриване на нови работни места. Третото, на което сме заложили, е общински гаранционен фонд за малките и средни предприятия за покриване част от кредитния и риск. Бизнеса в община Това. Средец да чуе, че в нашата листа говорим за гаранционен фонд, където да ви помогнат, да ви се помогне в бизнеса, а не Точно да така. Се лутате и да чакате благоволението на съответната банка. Давайте нататък. Следващата точка е строга антикартелна и антимонополна общинска политика. Политика пак насочена към бизнеса, Точно който така. Е в Средец. Пак насочена към хората, които са пряко ангажирани да работят в Средец, разбира се, и в Дебелт. Като казваме Средец, значи, нали, моля те, подсказвай. Задължително Дебелт. Значи, аз отговарям единствено и само за Дебелт. Така, и се изгрижа за хората на Дебелт. Следващото. Пета точка е равноправна конкурентна среда за дребния и средния бизнес. Спиране на практиката за провеждане на конкурси с дискриминиращи фирмени условия. Мисля, че това доста добре го разбрахте. Много хубаво. Много хубаво, защото общините,
трябва да бъдат на местния бизнес. Приоритета да бъде на местния бизнес. Приоритета да бъдат на тези хора, които там поддържат семействата си, поддържат работниците си, поддържат жителите, работните места на жителите на съответната община. Това трябва да бъде приоритета. Съжалявам. Да, ще има други, които ще кандидатстват в съответната община, но браво. Браво за това, че акцентирате местния бизнес да бъде водещ. Така, има и нещо друго. Имам и като шеста точка е заложен нов инвестиционен климат. Тоест привличени на крупни инвеститори-производители, а не търговци, както се е случило в повечето. Така. Много хубаво, обаче, като изчетеме цялата програма, те ще видят нашите гласоподаватели. От тук виждам неща, които и преди малко говорихме за административния комфорт, където вие предлагате обслужване на едно гише. На едно гише, да. Именно точно, да. И за културата имате чудесна за програма, традиционните културни събития, да. Ремонтирането на читалищата и в кварталите, в конкретно да направите така, че да няма разлика между центъра и кварталите, центъра и малките населени места. Опазването на популяризирането на културно-историческото наследство в региона, това е другото. Но основата, пътната и ВК инфраструктура. Тук е залегнало специално подобряването и оптимизирането и търсене на решение на тези населени места, които нямат или имат нужда от сериозна реконструкция. Тук вече господин Милен Ненчев. Да, момент, се само надявам, да кажем, като казахме за читалищата. Мога да се похваля и да отговоря за Дебел. Разбира се, да. Че нашето читалище в най-скоро време почваме. Спечелили сме проект и почваме изпълнението на проекта. Ще си направим читалището, ремонт, абсолютно всичко. Другото, което е за културното историческо наследство, имаме си голям, много хубав музей. В момента кандидатстваме и там за проект, нали, ако го спечелим и там продължаваме да развиваме нашия музей и всичките разкопки, които там ще ги консервираме и всичко. Другото, което е, значи Дебелт е много зле, инфраструктурата и водата. Дебелт почти цяло лято сме като на режим. Тоест, де-факто няма режим, но водата ни достига. Нямаме... Водно наказани сте. Да. Значи, за да... Първото нещо, което ние трябва да направим, е да имаме един напорен водоем. Господин Ненчев, нали така? Да, разбира се. Така. Ясно, вече, за да има нормално водоподаване, трябва да има първо напорен водоем. Тази вода, която идва от източника да се качи в напорния водоем и тогава да тръгне и селото да се разпределя. С една дума обещавате, така, че в момента, то, в който... Значи това нещо струва много милиони, това ще го обещават правителството и че всичко. Ще се борите. Това ще това се боря. Това наказание за другото, което е, това не е само това проблема, да, че нямаме този напорен водоем. Да. Нашите тръби за питейната вода са повече от 50 годишни. Те са амортизирани, разбирате ли? Значи в момента, в който дадат налягане, да, на водата и на минимум 4-5 места избива авария. Да. Всеки ден ВИК-то правят авариите и след това знаете какво значи, като минат ВИК-то, купищата натрупани с чакъл. Да. Да, минават, оправят го, но след време. И хората по този... Нямаме вода, разбирате ли? В момента подаването на вода е много слабо. А когато е слабо, на крайните къщи, на високите етажи, блоковите, няма вода. За това да се обърнем към жителите на Дебелт, към жителите на Средец. Ако искате да имате вода без режим, ако искате да нямате такива аварии чести, да, това се обещава. Ако достатъчно общински съветници има в град Средец, да, ако достатъчно има контрол над общинския съвет, ако има възможността по този начин да се направи нова приоритизация, да, Дебелт може да залегне като приоритет и да се иска от общинското ръководство да търси помощ от държавата, да търси помощ и от институциите да бъде решен с проблема с водата. Така че към жителите на Дебелт,
листата, моля да покажем в Средец, за да може там да насочи усилията си и нямаме ли в момента, да, добре, ще разговаряме по нея, имате я пред вас, нали? Да. Може ли да я покажете на камерата и да кажете с няколко думи за тези млади хора, които сте залегнали в листата, да влезат и тези хора с опит. Това са хората, които очакват да бъдат избрани от вас и ако искате да ви бъдат решени проблемите, някой да тича за вас, някой да е, да се бори за проблемите, които имате, да се бори с институциите, парите не стигат. На никого не стигат. На кой за водопровод, на кой за улица. Тук е въпрос на борба. Тук е въпрос на приоритизация в Общинския съвет. Тук е въпроса, ако всички от дебел се вдигнете, гласувате за тези хора и те са в Общинския съвет, да, ще имате вода, защото ще се бори някой за вас. Така ли е? Ами точно така е, защото сега в предния мандат ние имахме само един общински съветник от дебел, а като цяло на ФСБ имахме пет членове в Общинския съвет. Да, дебелт се разрасна. Имаме си най-модерното LED осветление. Имаме си 24-часово видеонаблюдение от страна на полицията. Просто Дебелт е едно от най-добрите села в цяла община Средец, мога да го заявя, за живеене. Но ако искате да сте сега, още по-добре, да, трябва да сте в Общинския съвет вътре. Пак, и сега, да контролирате вътре. Точно така. Точно така. И моля да се гласува с бюлетина номер 8 за съветниците от Национален фронт за спасение на България. Много добре виждаме Валери Симеонов, човека, който заедно с Ивана направиха така, че в Дебел да няма безработица. Да. Там хората в момента имат добри заплащания, тя се бори за това да получат следващия мандат повече квалификация, по-добри заплащанията, да се увеличат заплащането, където работят. Но най-важното е, че Валери Симеонов на много места го е показал, че дава модел за управление на населени места. Модел за управление и за това как да няма шляящи се индивиди, да, а всичко, що е в работоспособна възраст, да дава своя принос за семейството, за себе си и за обществото. Еми, така. Господин Колев, сега мога да ви кажа статистика. Примерно 8 години, преди 8 години, като станах кмет, имах на помощи 120 роми. Така. Сега в момента мога да заявя, че повече от 12 човека нямам на помощи. Всичко работи. Абсолютно всичко работи. Това е политиката на Ивана, това е политиката на Националния фронт за спасение на България. Да се интегрират. Точно така. Валери Симеонов направи един също много интересен модел в Шекер Махала в Асеновград. Там, където имаше буквално престъпления, там, където не работеха, там, където децата не ходят на училище. Сега всичкото е под контрол. Ходят на училище, да, работят, дават труда си в полза на обществото. Така че това са примери и модели за подражание. Примери и модели за правилна работа. Затова, ако искате хората от дебел да имате това качествено управление, което до сега сте имали, но да се решат основно въпросите ви. Всички да отидат да гласуват и се концентрирайте към листа, която ще даде вашите правомощия в Общинския съвет да ви ги отстояват тези хора. Тази кметица, този Общински съвет, който предлагаме да влезат тези наши специалисти. Още веднъж да ги покажем на камерата. Моля в... Да. Да. Гласувайте за тези хора, за да може да ви бъдат решени проблемите, да може да се развива дебел така, както го очакваме и както и вие бихте искали, с по-добри възнаграждения, чрез квалификация на кадрите, чрез решаване на водния проблем, да не бъдете наказани, водно наказание в 20-та година вече да има водни наказания 2020-та година. Така. Няколко послания към гласоподавателите и да преминем към нашия млад кандидат за кмет на град Черноморец. Уважаеми съграждани,
мисля, че съм се доказала като човек и направила съм много за село Дебелт и ще продължавам да работя за село Дебелт с най-голямо удоволствие и сила и желание и ако ме изберете, ще оправдая вашето доверие. Колко жители е Дебелт? Дебелт по база данни е 2200 човека. 2200 човека, вие сте сила, бе, хора. Я се организирайте, я се гласувайте като хората, я си направите едно здрава извадка от качествени хора в Общинския съвет. Тогава ще имате спокойствие да определяте приоритетите и на общината. И хората в Средец, чудесна програма за това как да се помогне заедно с, разбира се, с водещия наш общински съветник, млади момчета, млади момичета, хора, които са знаещи и можещи. Те са хората, които са участвали активно в създаването на програмата и от тях очакваме да бъдат помогнат на бизнеса в Средец, помогнат на бизнеса в общината да се развива и да бъде в тяхна полза и обществените поръчки. Извинявам се, може да звучи дискриминиращо, но жителите трябва да знаят и хората трябва да знаят, че ако има възможност местен бизнес да изпълни даден обществена поръчка, това трябва да стане. Така, насочваме нашия фокус към Черноморец. Град, който според мен трябва да има промяна. Град, в който имаме чудесен екип, който може да представи на нова визия за развитието на Черноморец. Даже преди малко си говорихме с Станислав. Той говори за енергийно независим град. Говори за концепция за решаване проблема на имотните проблеми на хората в Черноморец. Това, което го иска Черноморец. За инфраструктурните проекти, които до този момент са били буквално неглижирани. А малкият бизнес? А хората в Черноморец, които се препитават, които могат да получат много по-добро и административно обслужване, много по-добро и комфорт на бизнеса си, това предлага нашия млад екип. Представям го и той моля да се представи. Добър вечер, господин Колев. Добър вечер, уважаеми зрители. Станислав Тодоров съм от град Черноморец и съм кандидат за кмет на нашия град. Радвам се, господин Тодоров, но нека не забравяме и листата в Созопол. Защото без Созопол, Черноморец, хората от Черноморец, към които се обръщаме, трудно ще стане. Затова, мислете го като екип. Мислете го вие, хората от Черноморец, как да вкарате тези общински съветници, които имате в момента на екран, как да влезат в Общинския съвет, за да може да развържем ръцете на Станислав и те да направят тая програма. Обърнете внимание, млад екип, който зад общинските съветници строят експерти, които като почнахме разговорите с тях, ние се очудихме колко млади хора експерти могат и предлагат конкретна програма и стратегия за Черноморец. Няколко думи за общинските така. Съветници в моята листа. Това са хора от бизнеса, които са познати в нашия град и в Созопол и са се доказали през годините. Хората ги познават и трябва да наподкрепят, за да се случат нещата. Конкретно по програма. Може ли да чуят жителите и да чуят жителите на община Созопол какво предлага Националния фронт за спасение на България? Какво вие предлагате? А след това ще говорим какво ние можем да помогнем. И телевизията, и Валери Симеонов, и всички ние, как знаете, че особено за Бургаска област, всичко възможно, което можем да направим, ще го направим. Обаче, трябва отпред да има мотор, като вас, млади хора, които да тичат за града, които да обикалят и да решават проблемите, а не да стоят и да ги неглижират. Така ли? Абсолютно така е. В Черноморец има много борбени хора, на които им трябва силен човек като мен да ги обедини, да се борят заедно за проблемите. Проблемите не искам да казвам абсолютно всички. Аз лично съм запознат с абсолютно всички проблеми. Пристанището, което
имаме голям проблем с пристанището и с плажа. Оттам идва една част отлив на туристи. Само казвайте проблем и как смятаме да го решим проблема. За какво ще се борите да бъде решено? Ще се борим с постоянство и трябва да се обърнат внимание на проблемите. Защото остават се на заден план, счита се, че проблема, примерно с пристанището е много голям, никой не му обръща внимание и годините минават и нашия плащ се заминава. И го замазват само. И се замазва проблема. Проблемата да. Трябва да бъде решен. Трябва така. Да бъде решен, да. Не напразно споменах, че и ние ще ви помогнем, и вие сте се ангажирали, и жителите на Черноморец си искат земите. Искат си това, което е било от дедите им, това, което си било тяхно. И Станислав поемат ангажимента да се борят, да направят всичко възможно това да се случи. Разбира се, всичко трябва да бъде в законови рамки и с законни средства. Така. Аз съм от Черноморец, корените са ми оттам. На всеки протест за земите участвам и подкрепям съгражданите. Много ще е трудна борбата. Много ще е трудна борбата за земите. Трябва да се знае, че те са частна неприкосновена собственост и гражданите са готови да стигнем до крайности и да се борим за земите. Нека жителите на Черноморец да знаят обаче, Станиславе, че трябва да има двигател, човек, който да тича за тяхните проблеми, който да живее с проблемите и да ги търси решение. Колкото по-инициативен ви е кмета, колкото по-има енергия, толкова повече може да реши въпросите. Защото добри намерения, но неинициативен човек, няма да се случат. Млад човек, който в екипа си е готов и с екипа си е готов да тича за вашите проблеми, да ги решава, знае ги от вас, е от Черноморец си, е как да не бъде избран. Така, няколко думички за екипа и няколко думички за общинските съветници, за да видят община Созопол, където Черноморец е основна структурна единица, какво бихме могли да бъдем полезни за община Созопол? За община Созопол, пак както казах, хората от екипа са от бизнеса, които са се доказали през времето. Така. Вярвам, че всички ще ги подкрепят. Ще направим един добър екип, който ще работи за общината, за Черноморец и като цяло за едно много по-добро начало. Конкретика, ако искате нещо да кажете. Конкретика искам да. Темата за туризма да засегнем. Много ви моля, защото то туризма си е основата на Черноморец. Туризма е основата за цялото ни Черноморие и за Бургаска област. Обаче, не успяхме да го обсъдим за Бургас. Сега да го споделим за Черноморец. Темата е много дълга. През последните години се наблюдава отлив на туристи в Черноморец поради ред причини. Града е в абсолютен застой. Инфраструктура много лоша. Детски площадки. Още на входа на Черноморец моста се руши. Имаме подадени сигнали към АПИ от година и половина. Обещават, че ще започнат ремонт на моста. Ремонт не се започва. Как смятате? Да, имам конкретни решения, да. Които не изискват много голям бюджет, защото постоянните оправдания са, че няма бюджет, бюджетът е много малък и така. На първо място трябва да започне да се рекламира града много активно, с активен сайт. Хубав. Сега ще ви кмет, работи ли с Фейсбук, с обществени медии и други, да включи тези обществени възможности за рекламиране на града? Аз това не съм забелязал. Не съм забелязал. Как да се случат нещата? На вас ви трябват млади хора, които да рекламират това чудесно туристическо място, не само на България и в цяла Европа, да се рекламира. Без реклама. Как да дойдат? Има много съвреми. Да. Аз скоро време бях в Черноморец и отидох, пробвахме в заведенията, хапнахме, местни хора работят в тези заведения. Видяхме чудесно, прекрасно. Очудвам се защо и това не се рекламира. Посрещането, любезността, чудесните дадености, плажа е хубав,
чудесно местоположение, близко до Бургас, отскачат за туристически атракции, т.е. културни атракции и се връщат обратно. Еми, това е мястото. И като го видиш колко е прекрасно, а липсва реклама. Значи вие предлагате, че абсолютна, тотална реклама на Черноморец във всички медии. Да, има съвременни начини да се рекламира. Да. Искам да кажа още няколко думи. Може да се развие културно-историческия туризъм. Имаме крепостта Акра, която до нея да се стигне много трудно. Почти невъзможно. Пътя е много лош. Може да се направи една алея, може да се освети. Могат да се обособят зони за пикник около крепостта Акра. Много хора я посещават, въпреки всичко. До Акра е залива Вромос, който е предпочитана дестинация лятото за къмпингуващи, за каравани. Може би една от причините е, че не плаща, но залива е много красив и е много предпочитан. Мисля този залив, че може да мине под управлението на Черноморец. Там да се обособят зони, да се закара електричество, да се закара вода, контейнери за буклук и оттам да се генерират приходи, които после да се използват за Черноморец. Да, също така за удължаване на сезона. Черноморец има много хубаво вино. Може в септември месец да се направи фест на виното. Има много рибари. Може да се направи празник на рибата. Ма то това може целогодишно да се прави. Може, да. Има също така в края на сезона могат да се поканят една, две, три по-известни групи за един голям концерт. Това нещо също да се рекламира в медии, в Фейсбук. И по този начин да привлечем още повече туристи и да удължим сезона. Което сезона е много болна тема в Черноморец. Да. Чудесно, обаче вие знаете, че всичко това иска инициатива млади хора и да тичат. Да. Да трябва... гонят задачите си и обществото, хората от Черноморец да ги питат. Айди този месец какво свършихме? Така че едно открито ръководство предлагат нашите колеги на Черноморец, ръководство пред вас, да направят така, че Черноморец да излезе на рекламната карта на България и извън България за един целогодишен туризъм и реклама в неактивното време, тая леглова база да бъде пълна и да се пълни, дали ще бъдат концерти в неактивно време, дали ще бъдат културни мероприятия, дали ще бъдат археологически мероприятия, нещо друго. Имаме какво да покажем на хората, да. Имаме какво да покажем. Също така, друг способ, който не се използва, е побратимяването на малки европейски градове, които са също туристическа дестинация. Имам познати да се похваля в цял свят. Да. Коментирана е тази тема. Това може да се направи и хората го правят. Скромността тук не помага, Станиславе, за той. Станислав Тодоров е успешен бизнесмен, занимава се с бизнес от доста време, млади хора, пак казвам, са в неговия бизнес, така че тук говорим за човек с опит в администрирането и ръководството на групи от хора, ръководството на бизнеса, ръководството смело може, както той каза, може и спокойно да се справи с ръководството на града, но най-важното е визия. Визия за това как този хубав, чудесен български град да бъде целогодишна дестинация туристическа. Да, може. Имам идеите, имам куража, имам възможностите да го направя това нещо. Хората, които ме познават, знаят какво мога и на какво съм способен. Чудесно. Аз се надявам, господин Ненчев, като чуваме на тези двама наши инициативни кандидати за кметове, аз съм сигурен, че ще помислим как административно да помогнем на бизнеса и на едното и на другото населено място и на всички там, където наши общински съветници са в основата на това да предложат преодоляването на бюрокрацията, като преодоляването на бюрокрацията, спасяването на времето на бизнеса, спасяването на времето на гражданите ще даде възможност те да си свършат по-добре, по-бързо работата и да бъдат доволни. Защото масовото недоволство от административното обслужване е вече в цяла България.
И малко хора знаят, че с господин Ненчев говорим и работим по една тема, как да опростим ЗУТ, Закона за устройство на територията, как да опростим проблематиката на строителните компании, как да опростим живота в тези бюрократични тунели на гражданите. Отива един граждан и иска елементарна общинска услуга. Ще го побъркват. Луд го правят. Луда калинка. Ето това се опитваме да направим и това ще се опитаме да направим с тези инициативни хора, които ще ни съдействат, разбира се, да бъдат двигател там на сезиране на тези проблеми. Така ли, господин Ненчев? Да, така е. И аз така бих си позволил, както с Ивана, така и с Станислав, аз се познавам. Те ще получат изцяло подкрепата на всички общински съветници от град Бургас, както и на всички членове и симпатизанти на Национален фронт за спасение на България. Целият административен и управленски опит, с който ние разполагаме, ще им го предадем там, където той ме е необходим. Комплименти за Ивана за това, което прави в село Дебелт. Малко са населените места, които от нищо правят нещо, които съумяват да възродят своята история и с нещата, които правят в полза на града в своето съвремие, правят така, че той да се популяризира. Комплименти на господин Тодоров, който също от години познавам, даже много са и нещата, които мога да кажа, но ще се концентрирам така и огранича само в посока кандидатурата му за кмет. Станислав е доказал, че може да управлява хора, да се грижи за хората, които ръководи, да се грижи за техните семейства. Така че считам, че това му качество, грижа на добър стопанин към хората, които управлява, ще успее да влее и в бъдещата си работа. Пак да покажем листата, да знаят за кого да гласуват и в Созопол, и в Средец, и в Бургас, и на други места, където Националния фронт за спасение на България е излезнал. И считам, че така най-големия позитив и най-добрите черти на нашите кандидати за кметове на Дебелт и на Черноморец е това, че те никога не гледат на длъжности, които заемат като длъжности. Те никога не са само ръководители. Те са най-вече обърнати към хората и това им качество, тази им черта, считам, че ще им бъде най-полезна в бъдещото им поприще. За съжаление, господин Мирашчийски не присъства тук, наложи се да замине, но той в най-голяма степен е мерило и показател за това как един човек може да бъде изключителен администратор, изключителен управленец, изключителен менеджер и то в посока. Показателно е за работата на господин Мирашчийски в университетската многопрофилна болница за активно лечение, да е насочена най-вече към човека, към неговата същност и неговата персонална потребност. Така че, желая ви успех. Аз искам да поздравя нашите кандидати. Драги зрители, много е лесно да стоиш и да критикуваш отстрани. Много е лесно да искаш без да даваш. Да даваш от своето време, от своите способности да промениш нещата. Тези хора, тези млади хора са направили така, че да отделят от времето си, да бъдат социално отговорни, да помогнат за едно по-добро общинско развитие, да помогнат за един по-добър бизнес климат, по-добро обслужване на гражданите, по-добро препитание на тези граждани, да някой, който трябва да движи тези обществени неволи и на самите населени места, трябва да има такъв тип хора. И за това поздравление първо, за това, че вие, като съвестни граждани, като хора, които сте решили да отделите от времето си, от бизнеса, който имате, защото всеки от тях си има своя бизнес и си го развива, иска да помогне за своето населено място и за това с едно особено внимание и аз с респект към вас го казвам. Благодаря за това, че
правите така в тези населени места да издигнем тези достойни кандидатури, хора можещи и знаещи, които могат да направят нещата да се случат. Така че тези протести в Черноморец не да ги има, а да има решаването им, решението да стигнем бързо до тях. Така че да станат в случая Черноморец постоянна туристическа дестинация или хората от Дебелт и хората от Средец, да направим така, че безработицата и тези 12 човека да ги няма, които са на помощи, всички да работят. 12 човека, знаете ли колко ценни са за някакъв бизнес? Помощ ще получава. Млад, здрав, прав човек ще получава помощ да ходи да работи за себе си и за обществото. Затова, моля всички вас, още веднъж да покажем на Бургас нашата листа и на листата на нашите колеги. Гласувайте с номер 8 за просперитета на вашето населено място, за просперитета на вашия град, Созопол, в случая Черноморец, Средец, Дебелт, Бургас. Така че гласувайте за кадрите на Националния фронт за спасение на България. Гласувайте за хората, които могат да ви решават проблемите. Гласувайте за тези, които работят в полза вас, във ваша полза, в полза на обществото. И се надявам с една добра подкрепа да вкарате повече хора в общинските съвети, защото там е същността на въпроса. Там е заровен проблема. Затова, драги зрители, от вас се изисква колкото повече хора да вкарате вътре, толкова повече представителност ще имате на хора, които наистина да ви решат въпроса. Не празнословци и празнодумци, добре говорещи, но не добре действащи, и където думите изпреварват действията, а при нас е обратно. Действията изпреварват думите, но мисълта преди това е тази, която си е свършила работата. Тези хора, доказали се в бизнеса, са хората, които могат да представляват вашия интерес в общинските съвети и, дай Боже, на кметските постове. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се следващия път да сме ви полезни като ви представим следващите наши кандидати в съответните градове, и успех на изборите. Купуването и продаването на гласове